За краткото време по организацията и функциониране на командването не са допуснати пропуски по осигуряване придвижването на войски и сили, както на национални, така и на съюзнически на територията на страната, както и изпълнението на дейности, свързани с логистичното осигуряване на българската армия. Както пред всяка новосъздадена структура, така и пред командването стояха множество от проблеми, които бяха решавани своевременно през последните няколко месеца, като голяма част от тях предстоят за разрешаване през тази година. Обективната действителност, че стоя пред вас с готовност да анализирам изтеклата година, е плод на вашите усилия и на временната помощ от щаба на отбраната за стартиране, функционирането на командване за логистична поддръжка и изграждане на системата за командване и управление. Сред основните приоритети за работа през 2022 са поддържане на постоянна бойна готовност и мобилизация до изграждане на системата за командване и управление на командването за логистична поддръжка и подчинените военни формирования. През 2022 година ще стартира и подготовката на щаба за изграждане и развитие на необходимите способности. Акцентът през тази година ще бъде насочен върху планирането и подготовката на щабните тренировки и участието в командно-щабното учение Морски страж 22. През годината предстоят тренировки по бойната готовност, на които ще се отработят всички въпроси по провеждане на мероприятията съгласно моделите за работа.